И коста хора, аз съм Hunter и днес ще ви покажа как да си направите готин мост. От един готин мост не за морета, а за острови. Например, това ви е остров. Това ви е остров. И искате да отидете на другата страна. Но ви трябва мост. И как сте го направите, няма. И сте ми скина. Но няма как да го направите готин. Страхотен. Можете. Сигурно се вие можете всичко да направите. Страхотно, перфектно. И не се подихара. Трябва ни плесър плейт. Къде беше то? Ето го. Може и дървен, за да не го забелязват на трапниците. Първо, ще трябва редстон. Може 64, колкото искате. Това 64. Това много няма да ни потрябва. Това за какво ни? Понякога ще ни потрябва. И плезър плейт. Birchwood Stairs. Да. Вие видяхте сега. Първо. Как да се направите готин мост. От тук започваме. Така. Но не така. Така. Вот. Сега. Тук. Така. И ги махат такива. Така трябва да и остане мост. Така. Да стои готино. Аре. Гледам телевизора включи. Ето вижте. Дано да ви хареса. Гледам телевизията днес. Така сте ви моста. Но няма да станете само с това, че изглежда тъпо. Да го завърша. Не знам точно колко ще трябва. Май 64 такива. Да, 64. Може и повече от 64 да е потребно. Едно. Не знам. Но повече от 64. Тия двете са повече от 64. Раде. Странни стълби. Не напомня. Ето ви. Така го правите. Дано да ви харесва моста. Няма да бъде много готин за мен. Но няма така да бъде. Няма да се остане. За това ще я потрябва. Така, за да стане готин. Така отдолу. Но вие, ако искате, не го слагайте това. Ако слага, за да стои като реален мост. Да държи отдолу моста. Сега. Ето. Да. Така сте остане. Но няма да свърши. Ако искате натрапник да не ви идва на острова, тук.
можете да направите система. Но за тази система ще ви е нужно пистон. Къде ви е пистон? Можете и веднага да минете на креатив тук напред. Вижте колко е 232. Лепкав, май пистон. Той е лепкав. Пистон е така. Не така, не така. Не така, така. Е, така. Да, хора, тук съм. Готово. Знам, че се лечи. Тук има дупка, но ако натрапника, мисли да прескочи дупката. Е така, наси. Опа, пада долу. И на зомбитата ще стане. Сега украсяваме моста. Так, готово. Сега тук красим мост. Ето. Ой, така сте не бъде. Бабата от парите. Ето. Ето го и моста ни. Трудно да ви харесва. Ето. Ако много ви харесва, можете така намерите. Тоест, ако много ви харесва моста,
Можете да го гледате от Макли. Аз тук бях направил още един. Ей, тук някакъв, да. Малко ми е недовършен. Ей така, аз го използвах отдолу за подкрепа. Но това маки е в повече. Но липсва нещо. Бяло, зелено, червено. Ето е. Дано да ви харесва, хора. Малко да че не прецам много. Много е голямо. Или имам по-добрате. Не, няма да стане така. Ето. Това, ако ви харесва, можете просто да го направите. Пред целия клип сте видяли какво направих. Освен тия, можете вие да не го правите. И да, хора, това беше от този клип. Не забравяйте да расте, да се абонирате. И бай-бай!